Слушай, тук скоро имахме един от нашите и той се е недоволен. В смисъл, че се не се е справил добре. Така, и направихме, случайно направихме едно сравнение с една тренировка. И остана потресен колко добре се е справил. Разбираш? Защото те, с които я правиха, са Иван майката направо. Разбираш? Буквално. Тежка тренировка. Тежка тренировка. Не си вярваш просто. Да бе, нормално. Някой друг ще се изгори още повече. Колко станаха? 3. Значи още 2. Вярвай, че си ставай. Това положение, някакъв ден пратя парите на всички хора, аз съм дал само аз парите да решавам. За каквото и да ме е изгодно, вече става малко... Нали, а пак това момче го познава дето с моят. Аз като цяло, на такива хора, които ги познавам, нали, първо ще да видя за това. Аз знам, че не е измислица ситуацията на Соя. Не, да говоря но защото тя е стара, не е от сега. Да, обаче тая работа, той няма за какво друго да ме излъжи освен за това. Той просто ми каза, че има скумата в началото и че ще отиде. Аз за това ти казвам, че исках лично да се обиде, да отида, да го взема, да го видя или пък лично да му дам парите. Ако трябваше по-тъпно София, не е проблем. Ама... Да. И сега не са много пари. Някакви 750 800, обаче след тренировката ще